Oranžek. Teď jsi nic Europu na... Макара някъде на някаква магистрала, къс къде макашу има. Къс къде на магистрала, да, така. Което също е вариант до някъде. Сега нещо, мога да прекара пак през Ихтиман. Чу-чу. Бил някъде на върти. Това знам, тук обитила. Няма... Нищо не си изтървал. Не. Добро, надолу мъглиш. Почти също. А долна баня? Отгорна. Визва. Йоско. Боровец, боровец. Ето да кипя горе. Сибличките, ако ние някои лечебните заводи. Психиатрична болница, лечо на тази. Третия завод. Добре, това как може да ме прекара? Еди ти е. Ще ме прекарате и тие. Си ба майката. Не, не свиря ли малко с клаксона? Ти е без бърговор. Фърли, ще фърли телефона. Той е като куи. И шапка си сложил, нещо каиш. Сега ние се движим по къде, къде отиваме на... Никой не знае. Кара ми, ама... Горна, долна, баня. Някой пак се изпаря, ама е. Не, бе, какво. Горна, възбисвам. О, благодаря ти. Така, 6 години. Ден на тъпча. Дънги ти в газа. Миро пара само с пара. Той баби ти ги е. Ай, сега крети те. Уважава ги. И от тук не бяхме минали, от тук не прекара и бахта в идиота. Минаме какво място? Минахме го вече. Опознай родината, не да обикнеш. Етиш. Нали се сме в България? Това не е опасно ли, че издънеш извън България? Какво сега искаш да му видиш? Без език. Значи в обратната посока е било за Пловдив ли? От там да не кръстовиш. Сега ще изкара тук на Ихтиман сега. Пловдив, ама Пловдив смисъл по стария път. Да. Сега тя ще ме прекара тук по магистрала. След 4,4 км на дясно. Тава. Дзенгър, Вангър, Лингур, Лаки. Той не на полицейския, който госпожа. Лешки. Колко да е опасен като си отдел. Василев, сряда ли са пада? Кой? Даже беше вчера, Ники. А, не, Василев, ами не обрам. Сряда, да. Иванов, че това така? Да. Иване, пропот. Той е пропот, бе. Да, дето какво е? Да, това е. Не е проститутка, тя е курва. Тук ще налагат кучеите. А махни май сме минали от това. Да, много си тогава. Тога съм бил пиян. Аз съм пиян. Готов, бе, съм готов. Ти фарове пуснал ли си? За какво са ми те фарове? Аз нали виждам? Ти виждаш, ама ще спреш да виждаш след малко. Вънгър, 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 ваке. Мамин проход. Аз като име ми то знато. А чакай, това ми беше бучен проход. Ах, това мечо къде на закара е. Ах, това фен. Да гоня, да гоня бъгирите 3 км. Дестинация напълно напълни душата. Дзенгър, вънгър. Това бензин ще не стигне до казана на гадата. Да, е там духаш. Пазарчик. Тук скоро бежозданте няма да видиш, да знаеш. Чакай бе, 10 литра ти кома изкара.
трябва да 70 литра, трябва да е на 130-140 км. Още може да си фихтиман. След 130 км може да си фихтиман. Няма да тук по тия чукари как доварил. 175 км. Ники се е на отдолни дъбник, бати. Да. Тук що сме тени на отдолни. Да. Още 170 км имаме ли? Да, 5. Ай, то да ни чуят. Идеят. Ми ни от Плевен тръгнахме някой на 6 часа, помниш? Тогава направо не с някой ни апарца. Помниш го горе сега? Е, там поне е лъх пътя надолу. Много габро е притеснително. Той тук не е лъж път. Да, път ли е? Път с предимството. Чурук. След километър трябва да завия надясно. Гледава, гледаш ли чат пада? Който и зад мен се оправя, брат. Кво ме интересува? Тук, да е бай машиниста, да е бай той. Само напред гледава, да е бай катера. Аз няма, аз не изпреварвам, който изпреварва, е виж какъв път. Три платна. 10 ленти мога да фарчи. Няма право да изпреварва никъде. Въобще не ме интересува. Кажи малко, такива нищо не бяха виждал, бах този път. Какъв? Какъв? Да дойдат от диски някакви. Непрекъснато. Който иска да изпреваваш, 1000 км пред път нас. Тъва, да кара. Тъва, малко можеш да се разплатиш, като се изпревариш. Иска къде... да му фръкне гарнето някъде. Това е клюп. Като все тия маневри да ни ги правят тук. Да? Кой бе? Бебе. Ти сега ще навърлиш в Самоков май. Ма ще макарам и да ни го остане. След 200 метра. 200 метра, който е... Трябва да се аз се го нахака някъде, ама жестоко да говори. И сега по друг път се качиш. То, тук ми го даваше? Тук ми го даваше, бате? Прави магистралата тук, да знаете. Може да. Магистралата е 100%. Ама защо така стана работата? Не, тук ще се спира някъде, пламе. Тук ще спра някъде и сега. Човек, че тук е много, много опасност, тия боли зад мен. Усилия. Тук ще карам още на камара километри докато. Не на камара километри, ама... Колко стана магистралата, ще кърчиш? Да, да. Неки подземни гаражи. Община е Ихтиман. Те са близо, явно Ихтиман и Костенец са близо. Интересно, що станаха 136? Те станаха, защото е там не завих къде трябваше. Се са обичали. Няма и си ние влиза в Ихтиман обаче. То влиза. А? То влиза, не е го. Кажи бе. А, не, тото и Мирубо. Мирка, андите, а това оплаши направо. Мирубо, ми тото и до Ихтиман. Да, не. Ще ние влиза в Ихтиман, не знам как се качиш на магистралата. Да. Та е може да няма... А? С глобка. Така няма може да се качиш на магистралата. Но то може след 6 км обаче. Караш? Караш успоредно на магистралата. Успоредно в тази посока. А после някъде се завъртиш и се качваш. Ма не трябваше да става така, защо така се получи? Нещо обърка навигацията. Така и па. Мирко Свирко, Амджико. Кома, какво си, хълма? Ихтиман. Ихтимани, Ихтимани. Софийска община. Аз съм за... Коневите. Не, бе. Да разкажеш куча. Сапарево, баб... Сапаревска, банянски ти. Да. Ти си за кучата да разкажеш вона за шината. Не, не, не. Там, е, там още в началото. Не те виждам как се качиш на нея, батя. Ти не, само ти не виждаш планета. Аз съм още в началото. Аз съм за още в началото. Еги, това парче на нашата посока, ама... Но тук през къра не сталя. Етиш. Там, ако нямаш мантинела, е тук и тези кърища. Да ни чуя. Чули ме? Оу! Аз съм още в началото, где спряхме. Сапарева баня. Сапарево? Май, май. Не, не, не. Где спряхме, где спряхме колата, бе? Помниш ли какво имаш там? Не. Ха-ха!
Шумен. Е, от София го е поставил. Шумчето.